Здравейте, приятели, днес е втори епизод от поредицата ми за Streetwear и Street Fashion. Предния път ви казах, че не ми стигна времето да направя клип, в който ви показвам как разкъсвам дънково яке и го избелвам, за да стане по-добро. Затова днес ще ви покажа именно това. Може би ще видите, че кадрите, които са снимани са съответно от предния път, затова да не се очудвате, ако видите нещо познато. Но просто реших да ги направя на два различни клипа, защото беше станал прекалено дълъг първия и нямаше да бъде интересно може би за вас. И така, затова нека започваме. Ето това яке, както виждате, то е напълно запазено, втора употреба, но е адски запазено, имам чувство, че почти не е носено. Ще ви покажа с това яке как да го разкъсате, както се казва rip, и нещо друго, как да го избелите с белина. Цената на това яке е 4,50, нищо не струва. Аз ще го направя да изглежда така, както струват яките за по 100, 200, 300 лева и нагоре. Ножица, малък нож, един остър нож, който всяка вероятност ще ми трябва, за да правя някакви по-дълги разкъсвания. Това е пила за пети. Може да използвате също така шкурка, може да използвате пемза за пети, белина. Преди да почнем с избелването, мисля да ви покажа как аз си правя кръпки по дънки, съответно по дънково яке и така нататък. Първото, което е, аз ми е направил впечатление, че ето тук по рамената, раменните части се правят най-много кръпки на дънково яке, затова мисля да направя същото и аз. В случая ще направим нещо като правоъгълник и режете на тази страна, не надолу, а на тази страна. Ще разберете последствие защо. И гледайте да спазвате права линия, да не кривите ножа наляво надясно. Пъхате и само право напред, доколкото е възможно, разбира се. Може и с ножица, както ви е удобно, мен с нож ми е по-удобно. Хващаме нишка по нишка, ето. Хващаме първата нишка и изкарваме. Втората нишка и изкарваме до края. Трета нишка и така продължаваме. Сега от другата страна ще почна да вадя и така да мога да ги събера и ще ви покажа накрая какво се получава. Сега от двете страни ми е трудно да варя конците, затова просто ще хвана ножицата и ще изрежа ето тая част. Така, след като сме го направили това, може да продължим да изваждаме. След като се е получило ето това, просто хващате няколко и издърпвате. Виждате ли как се получава? Ето как изглежда първият ред, първият етап. По този същия начин продължаваме надолу и ще видите след като го направя какъв е крайният резултат. Ето виждате, това е крайният резултат след като съм извадил нишка по нишка. Ето отблизо да го видите. Ще продължа просто да ги правя тези неща по мой вкус и след това ще ви покажа вече крайния резултат на цялото яке. Приятели, пообработих някои места, които си избрах на якето.
това е крайният резултат. В случая съм направил тук, направих тук. Знам дали се вижда добре. Да, тук се получи много добре. Ми харесва доста. Сега ще ви покажа с пилата какво ще направим. Сега се избирам ето тук. И просто почвате с някакви движения да търкате. Ето, погледнете. Изглежда напълно естествено направено, точно като в магазините. Нещо, което аз много обичам да правя на якитата, които разкъсвам, това са яките. Така, мисля, че това е достатъчно. Ето, погледнете ефекта, който се получи. И това може да го правите по абсолютно цялата част на якито, където си харесате. Без аз да ви налагам някакви определени модели. Просто вие изцяло е ваш избора и това е хубавото на това да си направиш нещо сам, че го правиш изцяло по твой вкус и можеш да си сигурен, че в магазина няма да го има това нещо. Преди да започнете да правите избелването, намерете си ръкавици, защото има опасност да белената, която ще използваме, да ви наравни кожата. Сега накисваме якито, убедете се, че ще бъде напълно накиснато, ще попадне навсякъде вода по него. След това изсипвате белената равномерно. След това ще трябва да разбъркате. След като сте направили това, трябва да остане якито за около 3 часа, като на всеки половин час е хубаво да го разбърквате и да размествате якито, за да може навсякъде да попадне белената и да избели хубаво якито. Ето това е резултата, след като якито е стояло около 5 часа. Малко повече го оставих. Така, браточки, това беше от мен. Надявам се да ви е харесало якито. Ще се видим следващия път. Ако искате, можете да пишете коментари, да харесате клипа, да се абонирате и всякакви такива неща. Аз съм Балан. Peace.